Ние да гледаме за тук. Какво? Страшно е. Страхотно е, бих казала. Гледай какво стана. Коче тук. Той има и национална, ела да видиш. Тук свърта, а тук. Това е изба. Виж, там пише разни неща, сигурно по-късно се изписа. А дали има вино наистина вътре? Не, може и да има. Аз и якото. Колко стотинки. Има. Тук е мокро, бе. Чакай, дай да лепнем. Искаш ли? Да. Аз там не съм си оставила. Гледай какво става. Искате ли монетки? Дай да имаш древно. Не си имам. Намерих аз. 20 стотинки. Чакай сега. Трябва да ги пълнем. Никъде трябва да я залепим. Те не се лепат. Че аз разруших стената, бе, човек. Ето път се да виж. Как? Ето, ела тук, където е влажно. По-долу ли? Ето тук виж където е текло. Да. Където е текло. Да, готово. Гледай колко изпада, обаче, вземи. Штуро. Ще се простираме. Гледайте какво нещо е. Това е всичко под земята, бе. Това е копановицата. Това е изходалината. Не знам. Май не. Я виж какво е било в земята. Какво Вижте е? камъни. Не е била скала, а са камъни в такова. Това било морско дъно, според мен. Какво морско дъно на тия върхове, бе, човек? То после се е дигнал нагоре. По интересна теория имаш. Гледайте какво става с монетите. Леле как блестят. Да. На кога ли му е хрумнало да ги видите? А нагоре какво има? Пак има. Това е до тук. Няма, виж и нагоре има някакво. Тук според мен е бил тайни изходник. Тук да, може да има нещо. А там има и светлина. Дай на дясно. Наляво някъде. Влажно, хладно. А тук бяхме, Мари, нали? Да. Тук от другата страна бяхме, да. Такава е подходяща. Аз сега ще излезем от другата страна. Някакви тапанари писали по стени.